От протести няма смисъл и не трябва децата да бъдат там. Това беше много малка, но и показателна част на коментарите от наши съграждани, които изказваха мнение по повод последното ми видео в социалните мрежи, според които протестите са абсолютно безпредметни и съдбата ни е отдавна решена и няма абсолютно никакъв смисъл от тях. И също така, че родителите, които водят децата си по такива места, са безотговорни и насаждат агресия в тях. Искате ли да ви кажа кое е агресия? Вие сте истинските агресори и то пасивна агресия, най-лошата и най-мишкарската. Мога да ви кажа, че по-лошо от това и от тия, които ни крадат, са тия, които мълчат и не правят нищо. Тия, които са навели глава и са се предали. Протеста, освен че е за ефект, то е също и за пример. Вие сте същите и пасивни агресори, които не отиват никога на избори да гласуват, защото те това си казват, няма никакъв смисъл, а е много по-трудно да станеш и да направиш нещо. Промяната не идва от дивана, докато цъкаш коментари в социалните мрежи от телефона. Аз знам защо го правите това нещо и ви разбирам. Ясно е, че от дълги години вашето мнение не означава нищо за хората около вас. Един протест няма да промени всичко, но мълчанието гарантира, че нищо няма да се промени. Предизвиквам ви при следващите протести, вие, господа, да излезете с грамофон пред всичките хора и да им обясните, че децата не трябва да бъдат там и че от тия протести няма никакъв смисъл. Предизвиквам ви. И нека да видим тогава кои са агресорите и какво ви е възпитанието на вас. Кой трябва да бъде там и кой не трябва. И въобще има ли смисъл от това нещо. Предизвиквам ви и ви чакам.